Привет, скъпи съмишленици! Тази година се спъдна първото издание на фестивал на кино на село. Нека върнем лентата назад. От май до октомври киното пътува на длъж и на шир, от Родопите до Дунава и достигна над 10 села. Програмата на фестивала беше специално подправена за всяко от селата и включваше по нещо за всеки. Късо кино, анимация, документални и игрални филми от съвременното българско кино. Приключението започна още на пролет, когато се проведоха подготвителните обучения за киноводители. Хората, които правят фестивала възможен. Селата посрещнаха нас и киното с отворени обятия. Изградихме основите на фестивалната киномрежа заедно с читалища и общностни организации, които съхраняват традициите и културния дух на селата. А споделените истории, приключения, жестове и приятелства ще помним до живот. Събрахме десетки любими спомени. Тази година се състоя първата ни работилница за деца в село Борован, в която изследвахме света на изкуството. Имахме и специални гости, кинодеци и създатели на филми в програмата ни, благодарение на които се проведоха запомнящи се дискусии. Може да почетете подробни записки за посещенията ни в нашия сайт на kinonaselo.com. Общо проведохме над 60 прожекции. Публиката пристигаше отблизо и далеч, а старите читалищни салони оживяха. Благодарим ви! На публиката в селата и на всички, които ни подкрепят. Очакваме с нетърпение да се срещнем отново пред големия екран до година, когато фестивал на кино на село ще гостува в 15 села. До нови срещи!